Щом веднъж съм бил вътре, няма как да съм пак вътре. Това ще е последния въпрос, на който ще отговоря, свързан с игри на волята. Бил ли си в дълга връзка, каквото и да ми коства? Каквото и да ми коства. Преди да започна да отговаря на вашите въпроси, искам да благодаря с това, че наистина ме подкрепихте в това време, от което започнах този канал. Искам много да го развивам, искам да съм по-постоянен, но за жалост, заради сесията, която ми предстои от януари месец, не можах да го постигна това нещо, защото исках да се освободя по повечето изпити и от началото на годината да почна много жестоко да снимам клипове. Също така искам да благодаря на моето семейство, които бяха плътно зад мене през цялото време. И сега, преди да започна с първия въпрос, искам да кажа, че това ще е последния въпрос, на който ще отговоря, свързан с игри на волята. Не заради нещо друго, просто защото аз искам вече да направя нещо мое. Искам този канал, тези клипове, всичко това, което правя, да го свързвате с мен, не е с това, че съм бил участник от игри на волята. И първият въпрос е, можеш ли да се пробваш пак за игри на волята? И ако да, смяташ ли да го направиш? Да, бих се пробвал пак в игрите, но за жалост не мога да се пусна пак на кастинг, защото щом веднъж съм бил вътре, няма как да съм пак вътре, освен ако не е All Star сезон, за което изключително много съмнявам, че ще ме викнат, там ще вика само елити, а аз с нищо не съм се доказвал на терена. Може да се доказвам в моят канал, но едно си няма нищо общо с другото. Кой е въпросът, на който винаги би отговорил с да? Ще ми помогнеш ли? Аз принципно съм такъв човек, който на всеки близък би помогнал каквото и да ми коства. Знам, че това не е много хубаво, но съм просто такъв. Как реши да правиш персонални тренировки? От много време вече искам да го направя това нещо, защото за краткото време, в което тренирам, бих казал, че знам много неща и доста съм напреднал, а виждам просто как всеки тренира отвратително зле, не напредва и това не го правя примерно за изкарването на допълнителни средства, а просто защото ми харесва и бих казал, че ми е като хоби. И следващия въпрос е, имаш ли хоби и ако да, какво е то? Хобито е, както казах по-рано, да тренирам хора и в същото време вече да правя YouTube съдържание. Също така да добавя, ако искате да бъдете тренирани от мен, може да ми пишете в Instagram или на посочения линк долу в описанието. Какво те накара да се запалиш по спорт? Много интересна история. Абсолютно всички, понеже аз съм родом от Симитли, абсолютно всички в Симитли са почнали на лостове да тренират, след това са преминали на фитнес и вече не уважават изобщо лостовете. Но аз, разбира се, за да съм по-различен и напук, си казах, само това ще правя и не ме интересува. И така вече до ден днешен, след 2 години, не съм се справил да тренирам и постигнах неща, които никой не очакваше, че ще постигна. Следваш ли висше образование? Ако да, какво? Ако не, защо? Да, следвам висше образование. Вече съм 2-ра година, уча счетоводство. Не знам дали ще се занимавам с това, защото аз преди в гимназията съм го учил. Просто до някаква степен го записах, защото съм го учил и по-лесно ще си изкарам изпит. С какво искаш да се занимаваш като професия и защо? Това е много интересен и сложен въпрос, защото в момента още търся какво искам да правя с живота си. Достатъчно млад съм, за да преценя какво е най-добре за мен. И в същото време в момента имам свободното време да експериментирам с каквото ми попадне. За сега това, което правя в момента, ми харесва и мисля доста дълъг период от време да го правя. Но иначе професионално по-така съм се чудил дали да не почна да уча одит. Одит е най-висшата форма в счетоводството, за тези, които не сте запознати, което е доста добре, много учене се изисква, което аз не съм от най-добрите, но може да стане. Бил ли си в дълга връзка? Да, бях в дълга връзка 2 години, мисля, че бяха 2 години, в която вече не съм и съм в нова връзка, в която съм изключително щастлив с половинката си, която искам да й благодаря, защото наистина много ме подкрепя за абсолютно всичко, с което се захвана. И да, за какво съжаляваш най-много живота си? Нещо, от което наистина най-много съжалявам и не си признаваме, е за това, че не съм толкова близък с семейството си. Не защото те не искат да са близки с мен, защото аз до някаква степен се дърпам. Не знам защо се дърпам, знам, че не е правилно, знам, че това са единствените хора, на които мога да вярвам като цяло за каквото и да е, но просто съм си такъв, наистина боря се с това да
не съм такъв и смятам, че с годините малко повече почнах да се отпускам пред тях и се надявам с времето, като порасна още малко, да ми дойде повече акъл и да почна да споделям повече с тях. Също така и с брат ми. Там не искам да задълбавам изобщо темата, смятам, че това трябва да си остане лично между нас, но с него най-ме яд, че нещата седят така между нас. Последната година, да, по-близки сме, но знам, че и двамата можем повече. И само искам да кажа, че този човек от всички най-много обичам живота си. С кого ще бъде следващото видео? Ами, честно казано, не знам. Аз горе-долу от ден за ден. Между другото, сега писах на доста хора, с които искам да заснема видео. Те повечето ми отговориха и като цяло се оговорихме за дата, час, абсолютно всичко. Като цяло не мисля този канал да е само трасета, Q&A, ядене на храна и някакви други там глупости. Искам повече да се отпусна, да влогвам, да снимам и с други хора, друг контент, не да е само това. Не искам да правя само трасета. Това си ми е страст и ще продължа да го правя. Но последните примерно 3-4 клипа са ми трасе, което не ми харесва. Да, получава се, правят много гледания, но това малко или много като правене на контент го усещам задължение. Не, че не изпитвам кеф да го правя, но друго си е сега примерно да си кажа, ето днес ще правя Q&A и го правя. Или пък имахме план с Мишо и Радо, братя Кръстеви, да отидем на водопада, което ще го направя някой ден. Да отидем на водопада в Сандански, където Радо се е подготвил за рекордите на Гинес. И там мислехме да застанем, да направим изключително красиви кадри, някое друго влогче във фитнеса, така да се разтренираме, да е нещо по-различно. Защото знам, че рано или късно това, което правя, по-скоро ще писне на мен, защото се познавам и знам, че не мога да правя едно и също нещо в продължение на дълъг период от време. И това мисля да е края за днешния епизод, малко по-кратък. Но аз съм доволен. Хубави въпроси ми зададохте, по-голямата част, разбира се, защото повече са за игри на волята, което мен, нали така, много не ме кефеше. Все едно. И това ще бъде края на този клип. Благодаря, че го гледахте. Харесайте го, абонирайте се, пишете някакъв коментар. Това беше от мен всичко за тази година. Обещавам, че 2024 ще съм много по-ден в този канал и ще се видим до година. Чао, чао!